Сала Медия и Флория Филмс представят. Докладвай, войнико. Какво виждаш? Голяма крепост, генерале. Отстъпете всички! Ето го и таранът! Чаки! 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 Огън! Добре, правило 1. Бием се през деня, никога през нощта. Правило 2. Враговете никога не говорят помежду си. След това, която и армия да притежава крепостта, печели. О-о, на път сме да бъдем измамени. Напред! Ням-ням! Огън! Тук горе! Ти луда ли си? Донеси! Искате битка? Получихте си я, приятели! Какво ти става? Битката е натам! Това е засада! Капан! Никой не иска да се бие. Разбира се, че искат! Това е забавно! Атака! Доста си добра. Мислех, че враговете не бива да говорят. Клео! Браво! Добро, момиче! Чак, какво правиш? Летя съм! Снежни топки. От 2 февруари в кината. Разпространява Александра Филмс.